И ние сме намерили най-големия смисъл и цел във всичко това в нашата вяра в Исус Христос, който е Бог, който е жив Бог и който нас самите много ни промени. Промени ни животите, промени ни мисленето и ни даде перспектива, смисъл и цел за живота. Живота е много повече от всичко, което се случва около нас, материалното, от това, което хората са взели като по-скоро са поставили на първо място, което са поставили за важно. Всъщност тези неща трябва да са един вид като следствие на това, което е най-важното, именно вярата, духовното развитие, личностното развитие, граденето на семейство, на